гранта 10-15 секунди и затваряме от тяна почва на по-почва. И са защото са смисъл ти, на теб ти удобно да си щеш така, хали и... Абе, не знам, това е точно обратно, значи аз схема подобни сервиси ползвам, примерно, социални сервиси ползвам само ако има някакво предложение. За да мога да автоматизирам, ако не трябваш към предложение за четване на фидове, където все едно контента е... Нещо ми се купи от контента един. Те на сайта им се изпълни с цялата стилистика някога и ми изгледа много по-пълно, отколкото, примерно, само редколки, редколки, редколки. В смисъл... Абе, не мога да го обясня добре на сега, но... Не, това е интересно, защото за всеки един от нас е различно.